Възнаграждението на петимата работници и озеленяване по национална програма от социални помощи към осигуряване на заетост е в размер на 2 лева и 3 стотинки на час и е изцяло осигурено от бюджета на програмата. Работното време ще бъде по 6 часа на ден, като 3 от работниците ще бъдат наети на 4 месеца, а останалите 2 за 5 месеца. Обектите на работа са в град Раднево. По националната програма за заетост също от утре ще бъдат назначени 5 лица на длъжност общ работник, които отговарят на целевите групи безработни над 50 годишна възраст и безработни с ниска или нетърсена на пазара на труда професионална квалификация. Работният ден е 8 часов, заетостта е 6 месеца. Трудовото възнаграждение е 340 лева и също е осигурено от програмата. Община Раднево осигурява работното облекло и материалите за изпълнението на длъжностите.